Може ли да влезеш в чат GPT, да качиш снимка на Subaru-то и да му кажеш Roast my car in Bulgarian, be harsh with it и да се посмееш малко, аз го направих с Hyundai, заравниме с земята. Самочувствието ми е в петите. Това е интересна идея. Айде, ще го направя веднага. Тази Subaru изглежда като истински войн от улицата през 2004-та. Този червен цвят сякаш крещи вишмено, не ме взимай на сериозно. А тези кръгли фарове отпред направо да ти се доплача от носталгия по старите времена. Изглежда като кола, която се престарава да бъде рали машина, но в... която се престарава да бъде рали машина, но в действителност се бори само с дупките в София. А задните светлини са едно съзети от друга кола и се лепна ти и така, за да има нещо отзад. Гледай да не я оставиш сама на улицата, може някой да си помисли, че изгубен ретро автомобил от миналото. Сега кажи нещо хубаво за нея, Симона. Отиде ми самочувствието. Тази Subaru определено има своя чар с този агресивен външен вид. Ярко червен цвят няма как да не се забележи на пътя. Има нещо специално в това как изглежда. Смесица от ретро стил и спортен дух. Как ретро ме? Изглежда готова за приключение, независимо дали на асфалт или в сняг. А тези златисти джанти са страхотен акцент, придавайки допълнителен характер. Изглежда, че има история и дух, което я прави наистина уникална. Знаеш ли защо джантите са златни? Я да видим дали знае! Златните джанти са нещо като запазена марка за Subaru, особено при спортните модели като VRX STI. Те са символ на състезателното наследство на марката. Първоначално този стил е станал популярен от автомобилите на Subaru, участвали в VRC. Златните джанти се съчетават перфектно с цветовете на Subaru и придават на автомобила по-спортен и агресивен вид, като същевременно показват връзката му с рали корените. Това е един вид даване на почет към състезателната история на марката. Точно така, който си го може, си го може. Subaru с тези златни джанти, истинска икона, разпознаваема от всички автомобилни ентусиасти, и това е като тайно ръкостискане между хората, които знаят и ценят истинския дух на автомобилите. Респект към рали наследството на всеки, който го кара с гордост. Айде! Айде! А те къде се виждат въобще джантите, бе, човек? Брат, те едвам се виждат, ти лут ли си? Едвам се виждат. Виж мен как ме сравни с земята. Това ли е звярат, с който се гордееш? Гледам я и не мога да разбера как изобщо си излязъл с нея на пътя. Такава жалка картинка не съм виждал отдавна. Се едно си я взел от разпродажба на играчки в този скучен син цвят, колата прилича на тъжна прахосмокачка, която избягала от домакинството. Виждаш ли тия знаци и табели зад нея? Те вероятно искат да кажат, че трябва да се обърнеш и да се прибереш вкъщи, защото тази барака няма място на пътя. По-добре я остави някъде далеч от хората, че да не ги притесняваш в присъствието й. Човек мене поне ме нарича ретро рали бегачка, която се бори само с дупките в София. Жестоко. Синя прахосмокачка избягала от домакинството ми е любимото. Истински уличен войн. От 2004-та! Човек дори знае, че Блобая е 2003-2004 година, смятай. Тази кола изглежда като че ли току-що е излязла от филм за подсредствени улични гонки от 2005-та. Но нека бъдем честни, със сигурност нямаше да спечели нито едно състезание. Черния свят може и да изглежда агресивно, но по-скоро я прави да прилича на тостер с 4 гуми. Фаровете се мъчат да изглеждат модерни, но по-скоро имат вид на примижал съсел. А, примижал съсед, който те гледа. Ама съсел ми харесва повече. А тези огромни джанти сигурно си мислиш, че си на върха на автомобилния стил, но в реалност колата ти изглежда повече като играчка, която си забравил на рафта през последните 10 години. Слънцето залязва на заден план, точно както всички надежди на това Audi да бъде нещо повече от клише на пътя. Човек, много е жесток. Много е жесток.